Здравей, има ивент на Trackers MP в специален сервер. Има такива реални операции, катастрофи, такива. Да, сам. То няма с кой да кара. Не знам, сигурно тази вечер само. Мога ти кажа, до когато го има този сервер, ами той ивент е по специални това улици в, само в няколко града. Там вишно е този линк, там където съм пуснал. В смисъл Холандия, Германия и Великобритания. Ами от Амстердам, от Гронинген. Ами има такива организирани задръствания, това хората трябва да ги изчакват. Все едно реална катастрофа има. Yeah.
Аз сега карам това кратки курсове, 250. Нали, гледам да ми давам по тия маршрути, където има, има организирани такива задръствания. Смисъл има хора, дето отбиват движението, се изчаква да минат другите и тъй. Той евента е от Truckers MP. Сега в момента тук няма хора, но сега нагоре катива към Холандия, ще има едни големи задръствания. Той има специални маршрути. Сега в момента карам към Амстердам. Записан. Да. Няма се обадиш.
Thank you.
има.
Где его закачал?
10 без 20. Thank you.
трафик на срещното. Parking there, pull in.
трябва да ги учета. Сирака трябва да ги учета. В бюджета. Thank you.
Какове? Какви книжки, бе? Какви книжки? Где да знам? За котца? Е, бе! Де да ги знам? За куца се? Някъде дигнати. Дигнати се някъде. Някъде отгоре, не да знам аз къде. Кашон. Thank you.
Чакай малко. Yeah, it's all good, take care. Good to be in the area.
Има ли българи в трафика? Има един ивент на Truckers MP. Има и големи задръствания в Холандия, Германия и Англия. И поста едвам мърдаме. А, заминали вече в Англия. Мерси. Mm-hmm.
тоха. Ами не разбирам руски. Значи от Гронинген има голямо задръстване. Mm-hmm.
Sorry. Mm-hmm.
сед балончик. Стига ви къде мялка. Какво, стига ви гадка? Това къде ти има майката? Казва се да им викаш. Той ще спре. Thank you.
тъй го да мяка, бе. Ей, бе, той там мала глана, бе, бе. Не е глана, бе, той има, бе. Той не е гладно. Така не е гладно. Ой, да го боли корема. Сам нощ на ама след работа. Странта ли кога? То трябва странта да е. Много по-рано не може. Щоб съм нощна, щоб съм нощна към 8. Защото аз лег, нали, после дня стана сега. Бувай. Утре ще идваш ли? Добре. Бувай. Да, бе. Утре. След обед.
Ами вента е тук, Гронинген, Амстердам, е тук Ротердам, някъде Германия и някъде из Англия.
Какой болнош как? Налиять. Уга, вечер. Вечерта уга. Вечерта, бе? Вечерта. Какой яд? Кремверш. Кремверш. Ну что?
Ядахме бе. Кво ядаме бе? Салам. Митурга? Айде! Сани мо? Мор. Айде, айде.
Да. На гиоченцата. Едното го фърли. На гиоченцата. Сигурно, ще го видя после. Ще го видя. Как си няма така отчина? Устай го там! Ще го видя. Къде е тази кутия? Там да стои. За кой е? Де да знам сега за какво прикажеш? Дай да го видя. Чай! Къде видиш? Там да стои. Ви къде? Там при кафето ли? Да. Еми там да стои. Да. Има две бачета. Еми две. Ти не може да разбери за кой. Един чай не може да разбереш.
Thank you.